сватба. Кръстниците са Амет и Гюле. Като влезнат двама, всички ги гледат. Ела! Кръстниците са най-добри сред нас, с обич и с чест, събрали са ни днес. Ела! Але-лелей, ле-ле-лей, але-лелей, ле-ле-лей, лей-ле-ле-ле-ле-лей, кръстници беме. Але-лелей, ле-ле-лей, але-лелей, ле-ле-лей, лей-ле-ле-лей-лей, Амет и Гюле. Баран е юнак, Серхан е душа, двете им синове, радост за света. Баран и Серхан, момчета с късмет. Амет и Гюле е най-красиви днес. Ела! Але-лелей, ле-лелей, але-лелей,